Религията е това, което няма обяснение. Тоест, вярата не изисква обяснения. Тоест, не изисква да сме прави или грешни. Вярата трябва да бъде състояние, в което сме. Така че, който търси доказателства за даден бог или религия или нещо такова, той всъщност не вярва. Вярата е да се откажеш от търсенето на доказателства. Да се откажеш да възприемаш света с ума си. Само. Той, има си тази част за ума, естествено, нали? Реалността. Но тази част, която е извън материалната реалност, която познаваме, ако предполагаме, че има нещо повече от тази материална реалност, тогава това, което е повече, то е недостъпно за капацитета на нашия разум. И затова ние трябва да го преживяваме на друго ниво, да го кажем така по-поетично със сърцето, нали? През чувстването. Ти не можеш да имаш доказателства дали има Бог или няма. Ти можеш да чувстваш дали има Бог. Ти не можеш да имаш доказателства дали има нещо след смъртта. Защото никой няма доказателства. Може да вярваш и да имаш усещане. И това усещане да определи всъщност живота ти, защото спрямо своите вярвания ти ще започнеш да живееш живота си по този начин. Това, когато е за такива въпроси, предполагаме, е окей, защото няма значение ти какво вярваш в тези неща, относно такива неща, понеже никой не знае и без това отговорим. По-скоро няма значение другите какво вярват. Няма значение другите какво вярват. Защото твоята вяра може да те направи стабилен, може да те направи слаб. Тоест, нашата вяра определя нашите поведения и действия. Като казвам вяра, тя не е само религиозен аспект. Това е като качество, чрез което ние функционираме. И тъй като не знаем, почнахме с дълбоките, но смисъл Тоест, ние не знаем какво случва след смъртта, защото едва ли има по-важен въпрос, може би, за човека. Тоест, няма. Дали всичко е крайно или продължава, или как продължава. Затова толкова много религии вярвания, защото няма по-важен въпрос за нас. Тоест, какъв е смисъла ни да сме тук? Дали свършва или продължава? И спрямо нашите вярвания за това какво има след това или няма, ние живееме живота си. Ако някой твърдо, строго, канонично религиозен в някоя религия човек, той тогава ще подреди живота си и рутината на живота си спрямо това вярване. Той ще спазва определените пости, ритуали, поведения и това ще определи живота му. Някой друг, който е пълен атеист, по друг начин ще се отнесе към живота си. Може би по-добре, може би по-зле ще живее, не знам. Но нашите вярвания имат значение за нас. И ако нашите вярвания са стабилни и силни, може би това е важното. А ако нашите вярвания са стабилни и силни, тогава наистина няма значение какво вярват другите. Трябва да са важни са нашите вярвания. А доколко те са реалистични, доколко са правилни, може да съдим единствено по резултата им в живота ни. Тоест, дали живота ни се развива правилно, добре, т.е. така, че ние се живееме добре, пълноценно, дали хората около нас се чувстват добре, дали аспектите на ежедневието ни всъщност са по-добри с времето или по-зле. Това е всъщност малко относително човек да каже, нали? Бих казал, какво значи да водиш добър живот? Да се чувстваш добре и другите около тебе да се чувстват добре. Това би било есенцията. Да, под различна форма. Да. Под различна форма. Спрямо характер, обстоятелства и най-различни неща. Но ако се чувстваш доволен, всъщност, айде говорим с такива глобални термини, но може би смисъл на човека е да бъде щастлив. Формата на щастието вече е второстепенна. Която да бъде. Според мен щастието е, когато нямаш нужда от нищо друго. Това е в дъното на стоицизма. Ако не се лъжа... Затова стоицизма, всяко вярно нещо, което кажем е стоицизъм. Да, Сенека, ако мисля, че беше казал нещо от сорта на трябва ти толкова, колкото е необходимо, после колкото е достатъчно. Нещо от този... Сократ го е казал още едно време, че щастието е когато няма недостиг, когато няма излишък. Точно колкото си е достатъчно да ме. Това е като, ако човек е сит, ако е нахранен, той няма нужда от повече храна. В този аспект той е окей. По същия начин, ако ти си щастлив, тогава нямаш нужда от компенсаторни придобивки.
впечатление, коли, власт, позиция. Тоест, когато нямаш нужда от други неща, ти се чувстваш добре. Ти си щастлив. Да, с това, което имаш, то ти е достатъчно. М. Едно нещо, което каза в миналия епизод, още го мисля между другото, и беше за смисъла на живота. И ти каза, че смисъла на живота, единственият смисъл е той да продължава. И Окей, да, така го мисля. Може да, да. и не, това ми е много интересно, защото се замислих, ако някога достигнем до момент, в който има безсмъртие, това означава ли, че живота ще е безкрайно смислен, защото той безкрайно ще продължава? А, Дали това е мнение, разбира се, да, но... да, не, интересно, Да. в смисъл като концепция интересно. А, живота, според... Тук няма как да не се объркаме в тия теми, просто може да си говориме. Да, ние си говорим. Хубавото е, че мога да кажа всякакви неща, които си мисля и да не са верни. Да. Но просто това, което си мисля. Да, точно това е. И пак всичко зависи от терминологията и начина, по който човек приема. В момента, в който това, което казва, че вероятно живота ако живота е безкрайен. Според мен живота не е безкрайен. Нашия живот, който е тук на Земята, е краен, но той не е единственото нещо, което имаме. Мгм. Смятам, че той е краен, но ние имаме безкрайна същност. Това е мое вярване. Да. Нали, дали оправдано, дали Бог, Никой не може да без каже, че не значение, е. да. Но в моя живот това вярване на мен ми помага да имам някакъв вътрешен баланс и спокойствие и знам ли подготовка, може би, за всичко и за живота. Аз вярвам, че това, което в момента го живеем и което осъзнаваме е крайно. Вярвам, че има една безгранична, безкрайна част. Не част от нас, а ние сме част от нещо безкрайно и безгранично. И ако човек трябва да има философия, за да може да се справи с абстрактните страхове, които всеки от нас носи. Тоест за смисъл, дали е крайно, дали не е крайно, какво е. Това са абстрактните страхове. Екзистенциалните. Нали? Аз твърдо вярвам, че когато излеземе от този живот, ние не го губим. Аз смятам, че хората много често се страхуват, защото смятат, че когато излезеш от този живот, ти го губиш. И отиваш или в друг, или в някоя безкрайност, или в някой прераждане. Смъртта, или прераждане, или не знам какво. Аз вярвам, че това е мое вярване. Разбира се. Че когато излеземе от този живот, то остава да съществува в нещо по-голямо. Примерно, както да кажем, ако тая чаша е нашия живот и ние сме в него, в момента, в който свърши и излезем извън граница на тази чаша, тя не изчезва. Тя съществува в тая маса, в която почваме да живеем, в тая по-голяма реалност. Тая маса съществува в по-голяма реалност. Тоест, колкото повече излизаме, ние трупваме повече неща и не губим нито едно от тези работи. Смятам, че много често хората се страхуваме, защото си мислим, че освен тази, когато излезем от тази чаша, тя ще изчезне и няма да има на масата повече. А тя просто е част от всичко. Аз смятам, че човек, излизайки от живота, отива в по-широко нещо. Живота е там, просто има още.